Здравейте, YouTube! Аз съм Райс Долна и днес ви показвам един сервер Bootcraft. И да, тук има Live Games Shop, Kickstarter. Това ви дава точно ето тези неща. Всичките тези неща, които ми ги дадете. Разбира се, без ето тези, защото аз си ги имах в мене. И ето тези неща тук ми ги дава като цъкна върху табелата. И така. И да, тук е спаунът, като църква или като какво е там. Тук има портали към Pixspawner, Nether. Това е Hunger Games. Има арена 1, 2 и 3. До сега не съм влизал в нито едно от тях. Не знам какви са. Тук има Enchanting Room до 30 левел, до 7 левел. Тук има Envily, един се щупя тук. Да, Envily тук има, доста се ползват. Тук гледам. Да, тук е някакво мощие над река с водна мельница или каквото е. Да, ето енчантинга как изглежда отвън. Да, това тук е PvP арената. Това за нея. Ще ви го покажа и самото PvP. Самата PvP арена. Намалил съм си настройките на толкова малки, защото на спауна по някаква причина много ми лагва. Това представлява PvP арената. Да, и двата към спауна. Тук има обмяна на храна. Да. Тук портал към шопа. Тук пак обмяна. Тук е пак като начално място, откъдето да почнете да я оцелявате, но тук са сложени тези репитери, защото като излезнеш един път отвътре, като излезнеш извън репитера, нали? И не може пак да се върнеш. И да, от това място на страните PvP, да, шопа тук са правилата, тук ранковете. Да. Там има вятърна мелница, доколкото виждам. Сега ще ви я покажа. Stonebrick. Наполовината наполовина Stonebrick. Тук отвътре. Ето какво ви представлява. Някаква странна лампа. Ето стените как изглеждат. Доста готини според мен. Това е някакво кафе. Да, тук не е напълно заведено според мен, но така доста добре е направено. Като слезнете там долу вече, от тези табели нататък, вече е PvP мястото. В сървъра има факшън и всичко. И да... Какво... Нещо съм забавил... Да. Това е
портала, но... Да, пускам нещо да ви покажа, но... Все пак. Това горе-долу е СВ. Има доста плагини за факшените. Да. Мисля, че това е всичко, което да ви покажа за СВ. И чао!